Здравейте, приятели! Времето на социална изолация ни постави пред голямо предизвикателство да прередим културния си календар, да свикнем с мисълта, че временно трябва да се решим от срещите тук в залите на библиотеката и максимално бързо да намерим начин и формат, чрез който въпреки всичко да останем заедно. Благодарение на нашите приятели от сайта Аз чета, срещите ни преминават в дигиталната среда и имаме възможност да си поговорим с невероятни хора. Маратонът на четенето в нашата библиотека стартира. И макар да е малко по-различен от обикновено, срещата, която ни предстои, е планирана специално за вас още преди месеци. През годините, винаги през месец април, са провеждани най-вдъхновяващите срещи за деца и родители. Затова днес се радваме на виртуалното присъствие на една невероятна дама, която в други обстоятелства сега щеше да е пред пълна зала от любопитни деца, готови да се потопят с нея в света на добрите маниери и правилата на общуването. На линия да си говори с нас вече основателят на първата детска академия за добри относки и създател на иновативната методика гъвкава дисциплина Невена Басарова. Тя е сертифициран треньор по емоционална интелигентност и специализира психологично консултиране и ведение с психотерапията. Участвала е в международни семинари за обучение по бизнес етикет и протокол. Тя е сертифициран консултант по социален етикет в Лондон и сертифициран експерт по бизнес етикет в Вашингтон. Здравейте, Невена! Здравейте от мен! Радвам се да се видим, макар и дистанционно. Много ни е приятно и нека да ни разкажете как се появи идеята да основете Академия за добри относки и то за деца. Може би малко хора знаят, или поне тези, които не ме познават, не се интересуват от моята история. И за тях ще изненада. Моето първо образование е юридическо. И аз бях един щастлив и успешен юрист. И в момента, в който останах майка, установих, че аз много неща не знам. Си мислих, че знам доста неща. И започнаха поредица от въпроси как да възпитавам детето си така, че да е щастливо, умно, успешно. И да има приятели, разбира се, защото е много важно да имаме приятели, без значение дали сме на 2 години, на 20 или на 70. И така започнаха многото въпроси към мен самата като добър родител. Започна едно четене на книги, на учебници, на литература. И така се потопих в света на възпитанието и на общуването при децата. И се замислих, че има много училища, които ни учат на математика, на езици, на изкуство, но никой не ни учи как реално да общуваме, как да възпитаваме децата си, как те помежду си да общуват. Вижте какво се случва на детската площадка. Кой на кого дръпнал и крачката, кой се разсърдил, майки ли се намесват твърде бързо, или пък изобщо се настрани от цялата история. И стадох сметка, че би било добре да има училище, място, към което да задаваме въпроси и да получаваме тези отговори, които ще ни правят щастливи и успешни. И погледах се, послушах се, видях, че в България няма такова училище. Всички знам, че по света има такива академии, школи по етикет и протокол, както за деца, така и за възрастни, така и за бизнес средите. И като в приказките, речено сторено, след всичките обучения, за които преди малко споменахте, които преминах, така се създадох Академия за добри относки преди няколко години и защо вече 5. И защо за деца? Защото смятам, че колкото по-рано започна да се учи нещо, толкова по-добре. Тъй като навика се изгражда между 21 и 28 дни и е в път по-лесно да го създадем правилно от самото начало, отколкото да научим нещо погрешно и те първо отново да се учим по правилния начин, въпреки че не е невъзможно, зависи колко сме опорити и колко желание и ентусиазъм имаме с това. Да, така е. А какво е мястото на книгите при формирането на емоционалната интелигентност? Огромно, защото все още има хора, които бъркат емоционалната интелигентност с коефициент за интелигентност и това вероятно се дължи на факта, че за емоционална интелигентност се говори през последните няколко години. Със сигурност, когато аз съм била дете, вярвам и вие, никой не е говорил за това нещо, какво е емоционална интелигентност. Вероятно и сега има хора, които са малко по-консервативни и смятат, че това е някаква съвременна измислица, но не е измислица. Тук съм си взела една малка книжка,
малка-малка, колко страници, 400 страници. Това е една от основните настолни книги по емоционална интелигентност, която повечето хора са прочетали, занимават това и са коучове като мен. Важни са книгите, защото те ни показват какво е емоционална интелигентност и колко е важна тя. Защо? Защото е много важно да можем да управляваме емоциите си и да ги осъзнаваме. И ако когато аз бях дете, беше лошо да се разсърдиш, дори сега някои деца изпитват срам, че изпитват страх, а това е съвсем нормална емоция, съвсем нормално чувство. Именно чрез емоционалната интелигентност ние си даваме сметка какво е точно чувството, което изпитваме и че имаме право да го изпитваме и как да го управляваме, да регулираме. Защото често говорим за контрол. Ако някога прекаления контрол, както от родителска страна, така и самоконтрол, изиграва. Да? И е много важно да има правилна връзка, координация между това, което изпитваме и това, което отразяваме. Защото в Детска академия за добри обноски, аз съм правил експеримент с дечица. Смятам, ще отбележа, въпреки че вероятно повечето хора знаят, 5 са основните емоции. Радост, така, страх, отвращение и гняв. Това са 5 и вече нюансите на тях. И съм така правила експеримент с децата. Хайде сега, всеки един от вас да покаже една от тези емоции чрез мимика и съответно тези, които са в академията, да познае. И се оказва, че понякога децата, примерно, се опитват да направят сърдита физиономия, докато другите разчитат на тъга. Или обратно. И всъщност какво се получава? Ако едно дете е ударено и е натъжено, а пък другото си мисли, че то му е ядосано, веднага може да пламне конфликт, вместо когато види тъгата в дареното дете, да изпита емпатия, съпричастност и съчувствие към тази му емоция, да започнат да общуват и да се разбере защо се достигнал до този удар, до това нараняване и как може да бъде избегнато в друга ситуация. Така че смятам, че това помага много на общуването и веднага давам още един пример за родителите, ако не съм била достатъчно убедителна, че тя наистина е много важна. Едно дете учи за изпит. Без значение какъв изпит. Сега май месец всички родители сме под напрежение за матури на по-малки, на по-големи, съответно абитуриенти, които ще кандидатстват. Може много да се учили децата, може много да са се подготвили, може да са изключително умни, но ако те не умеят да управляват стреса си, ако са прекалено притеснени, прекалено да носят страх, притеснение, дали ще се представят добре, не спят, например, или са твърде разсеяни или пренавити, както се казва, те няма да могат да дадат най-доброто от себе си на изпит. И какво се казва? Аз тази задача вкъщи мога да я реша. В ситуация на стрес, когато съм по време на изпит, не се справят. Именно това тук е помощта и ползата от емоционалната интелигентност. Благодаря ти, наистина, да. Един интересен въпрос бих искала да задам. Ти до известна степен ни така даде някакви насоки, но все пак как да разберем, че детето ни има проблем с управлението на емоциите? Смятам, че лесно се вижда. Ако едно дете е твърде избухливо, както се казва на народен език, за счало и нищало, очевидно не трябва да е точно така. Да, той има право да бъде гневно. Да, има по-темпераментни деца и не чак толкова. Аз ги деря на такива, не на добри и на лоши. Защото това, че едно дете ще се стои само в стаята, ще си играе чудесно, а друго ще тича нагоре-надолу през цялото време, второто не го прави лошо, а просто такъв му е темперамента. Ако детето няма приятели, ако детето е тъжно, ако детето се затваря в себе си, това не означава, че не може да бъде екстроверт и интроверт. Това е също вид начин, по който общуват хората, типаш характер. И това е, което мога да ви отрече, че нещо някъде не е както трябва. Липсва усмивка, липсва спокойствие, липсва причина за някакъв гняв. Има по-често тъга. Там е една лампа, която светва какво има, какво е това, което тревожи или което гневи моето дете. И да се опита да говори с него, ако пък детето, както казах, е интроверт и се затвори, да се обърнат към специалист, може би първо към коуч по емоционална интелигентност, не веднага към психолог, защото има и родители, и деца, които някак си това им звучи много страшно. Нищо страшно няма. Това е човек, който достатъчно много е учил, за да може да даде съвет и насока как да се преодолеят някакви емоционални препятствия в определен етап на живота на всеки един човек. Да. Подскажи ни, първото впечатление казва, че е много важно. Подскажи ни какво задължително трябва да правим, за да спечелим симпатиите на хората още на първата среща.
Да, първото впечатление е много важно, но тук искам да отворя една голяма скоба. Никога не можем да се харесаме на всички. Както визуално, така и в общуването, в това няма никаква драма. Нека да не бъде разбрано погрешно. Да, важно е в първото впечатление, да, важно да се представим добре, но това не означава, че трябва да се представим по друг начин. Да представим не себе си, някой друг, както някой някъде би очаквал. В този ред на мисли, първото нещо, което прави винаги добро впечатление, е една усмивка, една откритост, един учтив поздрав и добър ден, здравейте, как сте, чисти и спретнат външен вид е също изключително важен. И нещо, което когато аз бях на едно от обученията си вече преди доста време, но никога няма да забравя, защото просто беше като една така котвичка, която стана в моето съзнание, че е много важно обонянието. Ако някой, когато се запознавате с него, мирише неприятно, било защото имал служебен обяд с винци или приятелски обяд, пак с винци в обедната почивка, например, или пък е похапнал, както сега е добре да се хапва чесънче, защото е сезона на един по-особен вид грип, когато се ръкува с някого или се запознава или се върна обратно в офиса, в една миризма, която е толкова неприятна. И можете ли да се опитате да познаете колко време остава този спомен? Те така, просто да гадаете. Малко и аз да ви питам нещо. Дайте предположение. За мен е доста дълго. Година и половина. Хо-ха. Просто е такива очи, как така година и половина? Да, година и половина остава този неприятен спомен. Нали виждат се отново човека? Аха, това беше да. Човека може да е всеки път с добър аромат, но онзи, който от първата среща остава. И вярвам, че много хора ще се съгласят с мен, когато се принесат с това, че усещат парфюма в стаята и веднага знаят кой е тук. На която се ползва парфюм или както определена мелодия, която е била любима, може да ни върне 20-30 години назад и да ни свърши с определен човек. Това е асоциативното мислене, което ни пренася във времето, пространството и ни среща и приближава ли съответно отблъсква към определени хора. И другото, което е поздрава, аз лично говорила съм и с други хора, не съм изключение. Поздрава, когато се ръкувам. Сега нали не се ръкуваме. Сега е модерно само да се поздравяваме така или Тенекс, новия поздрав, който е без докосване. Когато някой се ръкува с някого, усещането при контакта е много усещане. Дали ще е силно ръкостискане, което буквално ще изпръщат кокълчетата и когато сме с пръстени дамите, особено ще ми се боли, или някой едва ще ни хване за върха на пръстите с ледена или потна ръка, това създава някакво усещане, което също е трайно и може да нямаме желание да продължим контакта си с. Интересно. Аз ще си позволя да ви задам няколко въпроса от ваши читатели. Първите два са от Никола Иванов на 7 години. Първият въпрос е: какво да правя, ако някой ме нарани или ме обиди? Здравей, Никола. Благодаря ти за този въпрос. Първо искам да ти кажа, че никой няма право да те обижда и да те наранява. Но има и друго нещо. Ти можеш да бъдеш обиден и наранен само ако позволиш. Тоест, ако някой ти каже, че си глупав, ти можеш да се обидеш и да се почувстваш наранен. Но ако ти знаеш, че си умно, хубаво и добро момче, няма значение какво ти казва някого. Но можеш да го попиташ, какво те кара да мислиш така? Защо мислиш така? С кое си действие аз съм те накарал да мислиш, че примерно съм глупав или каквато обида там е използвал. Ако това прерасне, повтаря се отново и отново, може да се го споделиш с мама или с учителката, за да говорят с него или с неговите родители, за да видим дали причината е в него, дали няма нещо, което него го тормози. Той е нещастен, той е обиден, той е наранен. И за това се опитва, казва се проекция на такава сложна дума, да направи постъпи по същия начин и с теб. Често нещастните хора, тъжните хора, хората, които са обидени и наранени, правят същото спрямо другите. Така че не се натъжавай, опитай се да разбереш каква е причината той да постъпва така с теб и съответно да се обърнеш за помощ към някой възрастен. Ако някой възрастен каже, че не може да се справи с тази ситуация, можеш да получиш моят телефон, да ми се обадиш, да си поговорим. И следващия въпрос е: как да постъпя, ако някой шуми в библиотеката? В този въпрос е доста интересен и доста актуален не само за библиотеката, но и на много места. Всеки има право на лично пространство.
както в къщи, така и на улицата. И това лично пространство свършва там, където започва да тревожи и притеснява някой друг. Веднага се представяме на мястото на този човек, на който му пречи. Тоест, аз съм отишла в библиотеката, опитвам се да прочета някоя интересна книга и някой тича, скача, вика, смее се шумно. Дали на него ще има приятно? Дали на мен ще ми е приятно? И освен това, ако ми се скача, ако ми се тича, ако ми се играе, какво правя библиотеката? Отивам на двора, когато това е позволено, не като сега, и си играе навън с приятели. На библиотеката е място за четене на книжки, за уединение, за самотение със себе си, с книжката, където можете да се пренесете в друг свят. И имам един въпрос от Никол Цънкова, която е ученичка в първи Б клас в начално училище Свети Софроний Врачански. И всъщност това е Никол, която е пожелала книгата ви за рождения си ден, която ние споделихме във Фейсбук и вие видяхте една прекрасна млада момиче. Нейният въпрос е, смятате ли да напишете още една книга на тази тематика, в която обаче да се разграничат препоръките за момичета и момчета? О, това е интересно предложение. Не съм се замисляла. Аз не поставям, Никола, акцент върху разграничението, а върху общото, върху комуникацията, защото светът не е само от момичета, само от момчета. Истински добрата комуникация и приятелство са именно между всички. И между момичета и момчета. Затова и в последните теми в книжката съм дава именно идеи как децата и от единия пол, от другия могат да си играят и да си бъдат полезни. Защото много е важно да можем да общуваме с децата и вече възрастните от другия пол. Това разделение, ти си ми приятел, ти не си ми приятел, ти си момиче, ти си момче, за мен не е окей, защото светът е шарен и най-важното нещо е да можем да се адаптираме, да се приспособяваме към всички тези шарени нюанси, които има както в момента. Позатвориха ни да стоим в къщи и не можем да се видим наживо, но веднага измисляме вариант, благодарение на библиотеката и нашата, в който, макар да не можем да се пипнем, можем да се видим и да си поговорим, но и това ще стане с прегръдките малко по-нататък във времето. Благодаря за това предложение. Ще помисля, може би, за някаква допълнителна статия. Не знам, дали тя ще прерасне в книжка за момент. Тя тази още е бебенце, само на няколко месеца, макар вече първи тираж да се изчерпа и да е втори на пазара. А коя е любимата ви книга? Ох, това ми е най-нелюбимия въпрос. Аз обичам да чета най-любимия. И всяка книга ме омагьосва по различен начин във времето. И дори съм твърдо убедена, че една книга днес, според нещото ми настроение, може да не ми хареса, но след 2 или 3 месеца, живявайки определена емоция, било на победа, било на поражение, да ми хареса много и да ми бъде много полезна. Но пък мога да споделя кой е първият роман, който прочетох като дете във втори клас. На малките читатели със сигурност тази книга няма да им говори нищо. Тя е на Емилио Салгари «Тайните на черната джунгла». Това е един италиански автор. Признавам си, мама ме насочи да прочета тази книга. И защо е важно да четем книги? Защото аз съм човек, който обожава да пътува по целия свят. Имам слабост към Южна Америка и всичко това, което се случва там. И си мисля, че тази книжка е малко или много виновна, ако мога да използвам тази дума, защото тя ми отвори очите за някакви светове и някакви места, които когато аз бях във втори клас, особено по времето, когато нямаше Google, интернет и такива разни модерни смарт устройства, беше единствената възможност да се пренеса някъде далече. И другото, което си спомня много добре, е, че именно в тази книжка научих думата, няма да ми се смеете, нали, приижда. Петите прииждали. Аз е, при какво, мамо, какво правят тези книжки? Казва, излизат от коритото си. Във втори клас за мен това беше нова дума. И всъщност си дадох сметка, че аз далеч не владея български език във втори клас. Имам някакви основни думи, които благодарение на хубавите книги се надграждат по-малко, по-малко, така че имам богата палитра от думи, защото колкото по-прецизно използваме думите, толкова по-добре можем да бъдем разбрани. Това са като картините, прелива от нюанс в нюанси, като пролета, розов цвят, зелен цвят, бледо жълт цвят и става красиво.
Това е наистина прекрасно казано. Може ли да помоля за финал на нашата среща да ни прочетеш нещо любимо, отказ от книгата най-любим? Да, имам си няколко много любими изречения от книгата и те са свързани с това, че много често, когато говорим за добри обноски, за спазване на правила, за етикет, хората го свързват с някакви препятствия, с някакви прегради, с някакви ограничения, които ни карат да се чувствам зле. Ох, пак ли правила? Всъщност правилата по етикет, правилата по добри обноски са тези, които ни дават свобода. И точно това съм написала в книгата. Веднага ще го прочита. Така съм си сложила едно разделителче. Ето и е книжката, за която още не е видял. Тази книга е за правилата. За тези правила, които не ограничават, а ти дават свобода. Свободата да можеш, свободата да знаеш как да постъпиш, свободата да имаш смелостта да бъдеш себе си, да реализираш целите си, да имаш точно тези приятели, които искаш. Свободата да избереш да бъдеш специален. Тази книга е точно за теб. Благодаря ти, че я държиш в ръцете си. Аз винаги изписвам думата благодаря. Ето по този начин, в момента виждам, че не се вижда. Виждате ли думичката благодаря, как съм изписала? Защото тя наистина е вълшебна думичка. Тя показва, че даваме благо, даваме добро, даряваме на няколко, дано да съм успяла да го покажа. Много ми беше приятно. Признавам се, че ми е кратка тази среща. Но много ме развълнува. Благодаря на децата на град Враца, благодаря на вас и благодаря нашата за това, че имам тази възможност да бъдем заедно по този начин. Само искам да те помоля за 2 минутки, защото имаме един въпрос, който бих искала да ти задам. Много ме впечатли откритието, че важен е част от уважение. Уважението е действие. Е една от най-любимите глави от книгата. Това пише Лилия Гешева. На вас как ви дойде това откритие? Случайно или го търсихте преднамерено? Аз вярвам, че нищо не е случайно. Човек с времето озрява за всяко едно събитие в живота си, за всяко едно прозрение. Така че това е въпрос на много години работа и труд. И всъщност да, всеки човек е важен сам по себе си и чрез уважение ние показваме, че ние го уважаваме него, но показваме уважение към себе си. Защото както е неуважително да бъдеш груб към някого и да използваш груби и нецензурни думи, точно толкова неуважително и към нас. Тоест и човека срещу нас и ние самите се прави по-малко важни, бидейки груби, не използвайки учтиви думи. Да, аз ти благодаря за тази прекрасна среща. Поздравявам те наистина с тази страхотна книга и се надявам, че следващата ни среща ще бъде наживо при нас тук в библиотеката във Враца. Желая ти успех и ти благодаря искрено. Благодаря и аз от сърце за поканата. Беше ми много приятно. Ако има допълнителни въпроси, пишете отдолу. Аз ще ви отговоря. Пожелавам ви да бъдете здрави, пожелавам ви да бъдете усмихнати и да бъдете търпеливи. Това да си стоим вкъщи не е чак толкова лошо. Важното е да се фокусираме върху хубавото, а не върху негативното. Пролетете първа започва, ще има време за игри, разходки, забавление, развлечение за всички. Поздрави!